Очаквам нещо незабравимо, нещо изключително, нещо на нивото западно ниво майна. Очаквам един концерт на едно източно ниво. Готов е. Той кадър е готов. Здравейте, казвам се Васил Вичев и сме на трипчи към София. И ще ходим на концерт на една пловдивска група, която се казва ТДК. Какви очаквания имаш? Ниски. Много ниски, да. Но се надявам да оправдават тези ниски очаквания мои. С какво ще оправдаваш този пръст? Моля? Пръст. Нямам пръст. Това е проблема, в смисъл. Вече го няма. Това е тежката българска действителност ли? Ами до някаква степен, да. Верно, че вокалистът ти дължи 2 лева. Моля? Вокалистът ти дължи 2 лева, това вярно ли? Ми дължи 5 лева. 5 лева? Само искам да уточня, да. За петуна? 5 лева. Нещо, ако искаш. 5. Нещо искаш да пожелаеш на групата преди концерта? Да ми върнат 5 лева. Те са 7 лева между билет. Така ли? Да. Да ми платят билет. Аз съм правил разни работи с тях, така че. Представи се, художника. Помощ, аз съм сексуален роб, в момента ме отвличат. Така се описва един концерт, ТДК с 3 думи. Отвличане и сексуален тормоз. В момента минахме граница, помощ. John, Hello. would you say something about yourself? Where are you from? My name is John. I am from Scotland, United Kingdom, and I am now here in Bulgaria on behalf of dear Charlie, and enjoying it greatly. Really? You had a good time? You had a good Yeah. time? You ready for the concert Definitely. there tonight? That's great. It's gonna be Nice to awesome. hear. So, what are your TDK is expectations? international now, man. TDK is international. People like them even on other places. Well, You ever heard the guys before? I heard the Greek band. I can't remember the name of them. Naxatras. Naxatras, yeah. You've heard TDK, you've seen videos. I've seen videos, yeah. But I'm really amped on just seeing their performance, seeing what they're like. All right. Well, we hope you have a great time, John. I'm sure Thanks I will. Thanks for being here, man. It's my Oh my pleasure. god, we're famous, we're famous! Interwebs. Така, пристигнахме в София и се намираме в София, близо до паметника на Съветската армия, където сега ще проведем наше специално интервю с представителите на група Тур Донки, известно като ТДК, не касетките. И ти ли се за 3? Скараме до дъно изгълта, но мисълта ми гнойно жълта. Типичните майни в тяхната естествена среда, играещи хек или гърмящи. И сега ще се доближим до тях малко бавничко с моят оператор Пипата, че все пак майните, както знаете, не трябва да бъдат дистърбт. Много е опасно. Ако им развалите аляка, Ако развалите биченото се дотам, в смисъл никакъв концерт, нищо. Това трябва да е Харман, техният звуков оператор. Виждаме в центъра на кръчето Колю и Тони Шнитер. Те са в ядрото. Срещу тях легнали тримата са басиста дясно, по средата Зизо, техният китарист, и вляво известен наш като Марио. Заобиколено техните фенове и многобройни пички. Изпитваме сравнителен дискомфорт, но все още не са ни обърнали внимание. Пепа, как се чувстваш? Малко се крият, като не нападат. Да. Не трябва да ни видят. Мисля, че забелязаха бързо.
Аз съм вокалист на ТДК, на групата. Как се чувстваш? Не на компанията. Как се чувстваш? Много ми е трудно си свия цигарка, мен, и това мисля, че е най-належащия проблем в момента. Но добре се чувствам. Малко съм напрегнат в интерес на истината. София е къде ви са? необуздана територия, София за мен. И необозрима. Необозрима? Да. И ще ми е много интересно да помахам на всички наши софийски фенове. Здравейте. Много ми е драго. Твоята Представи си, бе. Много ми се спи. Колко много, бе. Почетеш. Сега ще видиш. Почетеш, бе. Пастет, бе. Питам те нещо за концерта, бе. Питай ма пак. Питам те нещо за концерта пак. Бия, бе. Аляк ли е, бе? Алячи, брат. Зизо, ти какво мислиш за концерта, бе? Което те очаква. че тази земя е моя и твоя храна. Господин Попов, вие като китарист на ТДК, знаете ли чужди езици? Мога да ви изпълня песента за танцуващите мечове. Може ли да чуем? Да. Салами, салами, мешенумая, халами, мусонми, халимуная. Стига толкова. Бомбастично, бомбастично, просто взривоопасно стана тук. Бъдете ли зареден с такива ритми дори по време на концерта? Не мога да гарантирам. Аз съм като гръцка банка. Гаранции не давам. Ами може да кажем само охи. Не. Здравко, ти като златата резерва. Kaj meine? Няколко думи за това нещо, което правим. Ох, чак ще трябва сега. Еми, аз съм новия барабанист, ма заместник барабанист. Да. Аз като цяло се обичам скоро, майна. Така ли? Вие сте очаквани за концерта, такъв смисъл, се справите ли? Се справим, майна. Колко часа репетира песните? Еми, някъде около 10 часа, майна, общо. Да. Ама, бе така, много те песните са много лесни. Те като цяло не са нищо особено. Да, много тъпи песни, майна. Какво мислиш за колектива на ТДК, между другото? Много са прости, майна. Най-тъпите хора, с които са работил, майна. Благодаря ти за отделеното време. Ами господа, в момента до мен е менеджера на ТДК. Антуан Шнитер, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Какво? Жатварият. Какво ще очакваме тази вечер от вашата група, която менеджирате? Пълнонравно падение, морален упадък, извращения. Какво мислите за гръцкия референдум? Естествено релевантен въпрос. На първо място избраха не, на второ място избраха наркомпрос на ТДК, трето място избраха да и с това опциите приключиха. Благодаря ви. С мен беше Антуан Шнитер, 5, 6. You're the current sound engineer, right? Well, just one time probably. Just one time, huh? That bad, eh? No. So this is your first time working with the guys? No, we met actually a year ago. I remember. You were there? Alethea, right? Yeah, you're exactly. You're actually their sound engineer from Alethea, from Australia. Yeah. So 1 year later, you're helping the guys in their concert here in Sofia? Yeah, I mean, I'm here for a few days, so why not? So why not? That's great. That's great. So far, what's your experience with them? What do you think? What I think is gonna be fucking smash. It's gonna be fucking smash, eh?
That's great. That's great to hear from you, man. Yeah, I hope so. I mean, I still got earplugs, but Just in case. but should be fun. All right. That's great. And I'm actually curious about the mixtape. It's like second biggest club over here, I think. Yeah, it is. Mixtape, yeah, it's one of the biggest. Yeah, so Great. you're You feeling pumped? So I hope it's gonna worth it in this way. All right. Thanks for participating, man. All right. Добър вечер. Намираме се на местоположението на това куче. Снъгъл Мъфен. Това се казва ТДК. ТДК. Кучето ТДК. Женско. Ние женско. Как се чувстваш ТДК? Звучи като женско име. ТДК? Как се звучиш ТДК? Hello. Найс. Не го очаквах този отговор. Не го очаквах. ТДК. Аз ще отговарям вместо нея. Добре. Ще превеждам. Аха. Като един... Това Нели Благова, известна още като шамана на ТДК. Тема на ТДК, The Dog Whisperer на ТДК. Сега ще четем мисля това куче относно предстоящия концерт в микстейп на група ТДК и Наксатрас. Та, кучето под името ТДК. Какво мислиш, че се получи тази вечер в концерта? То мисли, че е много хубаво. Добре. Имаш ли някой... Имат семпли мисли. Семпли мисли. И добри мисли. И добри. Окей. Длъжна ли си, готова ли си да даде 7 лева за този концерт? Тя няма да плаща пари. Гест-листа. Тя е в гест-листа. Така ли? Менеджерът ще потвърди. Добре, хубаво. Завиждам на това куче. На колко годинки си душите? Чакай да усетя, че не мога все още. Над 17. Така. Добре. Браво, Тони. Добър превод правиш на малкото. Имаш ли си любимец от групата? Любима песен? Да. Оли, виж Тони колко добър Догни. Те между другото си общуваха и сега. Покажи. Ето лапата. Ето. Снимай Пепа! Душица. Ами мисля, че това беше. Душица. И това бяха кучето ТДК и тотемът на ТДК Нели Благова. Много ви благодаря, че присъствахте. Много. Добър вечер. Много ми е драго да ви видя. Дами и господа, в момента сме пред последното интервю на Никола Джими Николов, което ще има. Защото ще има последно някога. И така, Никола Джими Николов, намираме се под подлеза на най-култовото заведение в България, което се намира в Подлез. Как се чувствате от този факт? Смятам, че е много добре позициониран, тъй като Подлеза е underground. И се кеф, какви неща се случи. Преди малко някаква охрана дойде такъв и направо ние дрънкаме на някакви инструменти, защото естествено не започва на време май на отварянето на клуба. И дрънкаме на някакви инструменти и то седи пред клуба, който е underground клуб и е някакъв брутален. Той вика, с инструментите моля в дискотеката. Ти луд си, в смисъл, какви хора май не? Питай ли сега какво ще правим? Не, той беше сотаджия, не кук. Сотаджия, разбирам. Може ли да изкажете пред впечатление от саундчека, как е звука в студиото там, не в студиото ми, в сцената там? Смятам, че хората са хвърлили доста пари и не знам откъде ги имат обаче, защото ги видях кои са, познавам ги лично по име и не съм впечатлен. Не смятам, че тия хора имат подобни средства, с които да разполагат. Мислите ли, че е възможно те да са участвали в някаква европроект? Европрограма? Като го гледам, то Подлез едва ли са участвали в нещо въобще, по-скоро тия пари са случайно намерени на пътя или са получени от наркотици. Това е моята догадка. Вие спекулирате сега в този случай? Спекулирам, не съм казал, не съм обидил. Значи, ако някакво наказателно производство се възбуди срещу мен, аз ще се възбуда срещу него, така че... Колко може да се възбудите срещу наказателното производство тази вечер? Наказателният кодекс има 437 члена, аз имам само един, ама достатъчен. Хеви? Тук до Подлеза сме там на НДК. Подлеза е НДК, дето до микстейп отвън сме зад НДК. До поста на влюбените. Чао! Кой ви се обади по телефона така грубо по нашото интервю, както прави на професионална медия? Симеон Исаев Хевито, барбанист, виолончелист, трубадур на група Нут Тричарник. Добре, нека да се върнем към концерта. Искам да кажа вашата звукова формация, аудиозвукова, визуална формация. Сме мел формат. Мел формация.
Да. Окей. Какво мога да очакваме, аз като зрител, какво мога да очаквам днес? Ти като зрител, значи искам само ще ти подкокоросаме така любопитството, ще почеше по тъшаците, народно му казано. Перфектно, обичам да ме чеш. Ще камерата към него, това е човек, който ще направи концерт. Това е скрития ни Коз. Коз. Това мога да очаквате. Не знам дали сте били свидетели на концерти на група ФОН. Бил съм един път, между другото, доста добре се справихте според мен тогава. Господина, който ще седне зад барабаните, оперираше тогава, нали, на перкуси и се справи на едно много прилично, естествено, западно ниво. Разбирам, значи, като казахте западно ниво, моля, приема, че фундация България за Америка ви подпомага финансово. Америка за България, прощай. Накрая спечелихме. На Тодор Колев песента, кога ще станем като американците, американците станат като българите. Ако американците станат като българите, бахо майката, представям си вместо бургери някакви шкембе чорби наляво надясно. Направо вместо Макдоналдс при Чичо Райчо. Ти от си. Бих ме питал какво ще се сервира при Чичо. Макдоналдс! Байда! Менеджера на тези, между другото, покажете го. Имате ли големи очаквания между другото към концерта? Знам, че сте нахувате супер грубо в интервюто на вашия вокалист, ама все пак. Аз силно се надявам да има оцелели. Да има повече оцелели. Не чух, но все едно. Такъв като последно обращение към вашите фенове, какво бихте сказали? Фенови и фенки. Разбирате, фенки. Фенки. Заповядайте на нашия прекрасен концерт. Ама той ще свърши, когато си вземе това, байко. Добре, значи концерт свърши. Но все още има шанс аз да свърша във вас. Благодаря ви. Аз бях Пепата и... Очаквам нещо незабравимо, нещо изключително, нещо на нивото, западно ниво майна. Очаквам един концерт на едно източно ниво, тъй като трябва да направим двете дължини географски. Запад и изток. Също така може би и север, може би и юг, тъй като, както чуете и моторите от София, ние сме големия град. Хърбе. Очаквам нещо, което би ми изтрило психиката. И стискам силно палци за ТДК и за Накс Трас. Ще дойдат наши приятели от Гърция, които ще покажат един доста балкански дух на столнера, алтернативния рок, с може би малко New Wave звучение от страна на групата ТДК. Радвам, че съм тук в София да бъда част от това мероприятие и съм много благодарен. Пичо е лично от мен. Браво! Браво! Охи и всичко най-хубаво, майна. Аз съм сигурен, че очакваните ще ми бъдат оправдани и като цяло мисля, че това е бъдещето на българския андерграунд. Бъдещето на българския андерграунд е наистина в нестандартното, защото нестандартното винаги е било авангарда на движещата сила на музикалното изкуство. Благодаря. Добър вечер. Много ми е драго да ви видя. Господина, добре дошли пред нас в света вашата, очи нас врага. Аз ще погледна белия сон и ще ограя целия свят. Мога ли пред вас да изрисувам 13
с вашите ръце. Вие сте състарен да дирижирате смъртен заразен оркестър и по най-тънката страна играе стона на нашия бряг. 23 деца носят срам в своите сърца. На хакери кукловод в конци дъхва живот. Тежкия фон нашите дни с думи пълни ще пълняте глави. Дайте, мои приятели добри, разсядани долу, играем с смъртта на предлока. И ти, приятелю, пладен съсипник, ела и се ми. Знам, че пред тебе тела, но аз ще изям тази една. Ние ли не знаем? Ние ли не знаем? Ние ли не знаем? Ние ли не знаем? От очите ми капят ужасни сълзи, пълни със сокор и злоба и бяс. Но ние стоим отстрани, недостигнати от вашата Добър вечер. Ние сме група ТДК от Пловдив. Казва и всяка вечер преди да се спя. Урежда моите кукли пред света. Гледам как оперева. Защото нямаме гласа. Говори оператор на мъжни души. На пропагандира отчаяние.
Давам своите лачени коси на всяко обоняние. Вимето на народа, ти си обновен, ти си възпитан. Свободата и мога само да крещя. Аз съм лицето на вината и без намигна ще те погреба. А ти стоиш коленичил стоманено пред мен. Погледни ме, разпери ме, обикни ме, бъди смирен. Говори оператор на мъжки души. Нас пропагандира отчаяние. Подавам своите лачени коси на всяко обоняние. Вимето на народа, ти си обновен, ти си възпитан. Следващата песен се казва Квадрати. Това концерт е за Димитър Пенчев, да е жив и здрав. Са от мен, слово споделящи говоря. Помия ще забърка и излея вашите уста. Познаете из вашите изпилени редове. Съгазете се спета, оставете ме да мисля, без да спирам. Спирам! Спирам!
ли се роди и ти ли се затри? Скараме до дъно изгълта, но мисълта ми гнойно жълта. Край, изтрих си съня, аз подир вас. Болест прихванахи без острота пребледняват. Болест прихванахи без острота пребледняват. С ногти и страх не превращам аз здравта си в хартиен прекрасни врати. За да желая и фантазирам, да живея, да създам, да не пресирам. Антамтата са тлъстелите креваки, но препарирани ме ходят делегати. Продават ми кръгове, но аз виждам квадрати. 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 Много лятно парче. Казва се Врен.
причиста зора. Отъвканата пътека пред мен след към изкрящ небосвод приветстваш идването ми. Бях в изначалния си дом. Цветовете бяха ярки, но звездите повече. А като че ли всичко около мен беше живо. Бях се заврял толкова дълбоко в себе си, че предразсъдъците ми си бяха отишли. Адското в мен се бе изпарило. Силата и мириса необяснимото играеха танц. Танц предопределен единствено от вселенското в мен. Аз вече не бях себе си, нямаше себе си.